И здравейте потребители от YouTube, аз съм LowMaster.bg и днес ще снимаме на Pokemon Go с хакът. Ако искате да се изтеглите Pokemon Go с хак, първото нещо, което трябва да направите е да влезнете в Google Play, да напишете GPS, Fly GPS, ето цъкате, т.е. за Fake GPS няма нищо, теглите го и влизате в него. След това, ето то се появява, цъкате го и избирате на него. Примерно пишем Токио. Ето Токио Shared. Ето го, то ми излезе Токио, Япония. Избирате него, цъкате Grade това, цъкате Join Game Pokemon. Влизате си сега просто в играта и изчаквате да ви зареди. Ето играта започва да зарежда. Както виждате, аз сега съм вкарал, цъкам OK и оп, както виждате, директно ме пуска в Токио. Както виждате, както виждате, ние сме в Токио. Въртим едно покестопче. Даваме нещица да си пофармим. Както виждате, аз съм трето ниво, играя отскоро. Всъщност не съм се развил много, но с този хак ще се развия доста бързо, както виждате вече. Защото тук аз си фармя спокойно каквото си пожелая. Продължавам напред, надявам се скоро да ми излее някой хубав покемонец. Оп, ето Булбазор. Както виждате, ето това е хубавото да сте с хакчета, защото отивате си в Токио, ловите си покемончета без никакъв проблем, фармите си левел, за жалост избяга. Няма да направим втори опит. Сега имам по-голям шанс вече да го хванем, надявам се да го хванем. Един път, два пъти. 3 пъти хванахме Булбазор. Супер! Успяхме. Както видяхте, 600 XP, доволен съм. Още един нов покемон, който има Супарка. Охало, вдигнах и 4-ти левел. Идеално. Да въртим този покестоп, да видим какво ще ми даде. Топки. Добре, доволно. Ще малко по-напред да потърся още покемони. Виждате, тук има всякакви покестопове, само да се върти. Тук и в Лондон е най-добре, защото тук и в Лондон има не много покемони. Както виждате, още два покестопа ще се върта. Тук обаче има едно нещо, трябва да знаете. Хака работи само сутрин. И този хак не се прави много трудно. Влизате просто когато си изтеглите Fly GPS-а, влизате си в настройки. Още един Булбазор. Влизате си в настройките, разрешавате, цъкате разрешавам изкуствено. Този Булбазор е доста по-силен от нашия. Разрешавам. Там излиза едно нещо, което трябва да го отключите от настройки, да разрешите да работи Fly GPS-а. След като го разрешите, както виждате вече Fly GPS-а ви работи, си ходите където си искате и си хващате просто готски покемони. Ето Булбазор, втори Булбазор. Ще продължа напреди. Надявам се да хванем още някой по-известен покемон, примерно. Както виждате, аз не върта абсолютно всеки покестоп, защото ме омръзна вече. Аз от някъде половин час върта тук и фарма неща. Така че този хак е много добре за този, който примерно иска по-бързо да се развие. Както мен аз съм по-ниско ниво и да се развия по-бързо. Както виждате, не съм чак толкова силен. Имам и ето, това е гадното малко интернет, като е по-слаб, че го изхвърля. Не съм чак толкова силен, ще дойда насам към залите за игра. Надявам се тук да ми излезе някой хубав покемон.
Както вижте какви покемони има. И са ми най-силни. Днес като се опънах, той ми е най-силният. Вижте колко яйца имам. Не са ми чак толкова много, но все пак аз съм 4-то ниво. Не искат да ми излизат нови покемони. И така, надявам се хора да сте разбрали как се прави хакът. Хакът се прави много лесно и това ще бъде от този клип и това ще бъде от мен. Аз съм LowMasterBG. Харесвайте, абонирайте се и коментирайте, ако имате някакви въпроси за хакът. Аз ще ви помогна да ви покажа как се прави. И това е от мен. Чао!